Четвърта глава. Слънчевите дни и южният ветрец донесоха дългоочакваното затопляне в края на януари. Ледените висулки се топяха по страхите и проблясваха в цветовете на дъгата. В дворовете и нивите снежните човеци започнаха да губят пищните си закръглени форми. Риган прекара една приятна седмица в набелязване на стоките за имението на Барлоу и в търсене на допълнителни вещи за търга. Когато нямаше работа, преглеждаше отново и отново схемата за обзавеждане на бъдещия хотел на Макейт в Антиетам. Дори сега, докато описваше качествата на ореховия бюфет на двойка доста заинтересовани купувачи, не спираше да мисли за къщата. Макар да не съзнаваше, бе обсебена от имението на Барлоу също като Рейв. В предната спалня на втория етаж трябва да има легло с балдахин, тапети на рози и полиран гардероб. Романтичен и традиционен апартамент за младоженци, с малки купички, пълни с листенца от рози и вази с свежи цветя. Залата за събирания на основния етаж без прекрасно южно изложение. Разбира се, Рейв трябваше да избере подходящи прозорци, но стаята би изглеждала зашеметяващо в слънчеви цветове с фикуса и папратите, висящи в емайлирани сакси, с подредени на групички малки канапета в смела флорална тапицерия и удобни кресла с високи облегалки. Беше идеална за оранжерия, откъдето човек да гледа през стъклото към горите и градините посред зима, заобиколен от ярките багри на разцъфнали нарциси и зюмбюли. Нямаше търпение да се заеме с къщата, да добави тези дребни съвършени детайли, за да я превърне отново в дом. Хотел, напомни си тя. Бизнес. Удобен, приятен, но временен. И не беше нейн. С усилие се отърси от мислите си и се съсредоточи върху продажбата в момента. Виждате, че изработката на инкрустацията е много изкусна, продължи тя, като говореше спокойно и любезно. Издадените отстрани витринки за чаши с оригиналното стъкло. Жената с купнеж докосна малкото етикетче с цената и набитото око на Риган лови изпълнение с надежда поглед, който клиентката хвърли на своя нетъй въодушевен съпруг. Наистина е много хубав. Но цената е малко по-висока от тази, която бяхме предвидили. Разбирам. Но в това състояние... Тя млъкна и се извърна, щом вратата се отвори. Ядоса се на себе си, задето подскочи, а сетне изпита разочарование, че посетителят не е Рейв. Преди да успее да се усмихне на каси, зърна новите си нини върху бузата и слепоочието й. Извинете ме за момент, ще ви дам време да помислите, обърна се тя към клиентите. Бързо прекоси магазина, хвана каси за ръка и я отведе в стаичката отзад. Седни. Хайде. Внимателно я настани на стола до малката желязна масичка. Лошо ли си ударена? Нищо ми няма. Просто. Замълчи. Потисна гнева, надигнал се в гърдите и тръшна чайника на горещия котлон. Извинявай за избухването. Трябваше и малко време, за да се справи разумно с ситуацията. Докато водата заври, ще приключа с клиентите. Ти стой тук и се отпусни малко. Благодаря. Обзета от срам, каси се втренчи в ръцете си. 10 минути по-късно, след като безмилостно бе намалила цената на бюфета, за да уреди по-бързо продажбата, Риган се върна в стаичката. Каза си, че е овладяла гнева си. Реши да изрази подкрепа, състрадание. Един поглед към каси, свила се на стола, докато чайникът изпускаше пара, я накара да избухне. Защо, по дяволите, му позволяваш да постъпва така с теб? Кога най-сетне ще ти омръзне да бъдеш боксова круша за това копиле? В болница ли трябва да те прати, за да го напуснеш? Неспособна да се защити, каси подпря ръце на масата, отпусна глава върху тях и заплака. Усетила, че собствените й очи парят, Риган се отпусна на колене до стола. В спретнатия малък кабинет с белите столове и бюрото с извит сгъваем капак, тя с усилие възвърна самообладанието си. Каси, извинявай. Много съжалявам. Не биваше да ти крещя. Не трябваше да идвам тук. Каси вдигна глава, прикри лицето си с ръка и с мъка си пое въздух. Не биваше да идвам. Но просто имах нужда да поговоря с някого. Разбира се, че трябваше да дойдеш. Точно тук трябваше да дойдеш. Дай да погледна, промълви Риган и отмести ръката на Каси. Подотината бе тъмно лилава и се спускаше от слепоочието до челюстта. Едното от прекрасните тъмно-сиви очи на Каси бе почти затворено от отока. О, Каси, какво се случи? Ще ми кажеш ли? Той. Джо. Не се чувстваше добре. Има някакъв грип из града. Гласът на Каси трепереше. Беше болен, дълго време не ходи на работа и вчера го освободили временно. Като избягваше погледа на Риган, тя започна да рови в чантата си за кърпичка. Беше разстроен. Работи там вече повече от 12 години. С прекъсвания. Сметките. Тък му взех на изплащане пералня, ако нарискаше нови маратонки. Знаех, че са прекалено скъпи, но...
Стига, тихо я прекъсна Риган и сложи ръка върху нейната. Престани да се самообвиняваш. Не издържам да те слушам. Зная, че си намирам оправдания. Каси въздъхна и затвори очи. Поне с Риган можеше да бъде честна. Защото през трите години, откакто се познаваха, Риган винаги я бе подкрепяла. Не беше болен. Почти цяла седмица не е изтрезнявал. Не са го освободили временно, уволниха го, защото отишъл пиян на работа и наругал началника си. А после се върна вкъщи и си го изкара на теб. Риган стана, свали чайника от котлона и започна да приготвя чая. Къде са децата? При майка ми. Снощи отидох при нея. Този път побоят бе много жесток. Тя несъзнателно докосна шията си. Под яката на полото имаше още синини, Джо така яростно я бе стискал за гърлото, че се бе примирила с мисълта, че ще я удуши. Почти и се бе приискало да го стори. Изведох децата и отидох при майка ми, защото трябваше да отседна някъде. Това е добре. Риган сложи на масата двете порцеланови чаши. Това е най-доброто начало. Не. Каси внимателно обхвана чашата си. Тя очаква да се върна още днес. Няма да ми позволи да остана още една нощ. След като си и казала, след като е видяла какво ти е сторил, очаква да се върнеш при него. Жената принадлежи на съпруга си, рече Каси. Омъжена съм за него за в добро и в зло. Риган никога не бе разбирала собствената си майка, подчинението, обслужването. Но макар често да я вбесяваше, никога не я бе ужасявало по този начин. Това е чудовищно, Каси. Просто мама така казва, промълви Каси и трепна, щом допря чашата до подутата си устна. Тя вярва, че жената трябва да направи брака щастлив. Длъжна е да го направи щастлив. Ти вярваш ли го? Че отговорността е твоя? Вярваш ли, че трябва да стоиш при него в добро и зло, дори ако злото означава да те пребива, когато му скимне? Така беше. Опитах се. Дала съм клетва, Риган. Тя пое дълбоко въздух, защото това наистина беше важно за нея. Бе дала обещание. Може би бях твърде млада, когато се омъжих за Джо. Може би направих грешка, но въпреки това съм дала клетва. Той не спази своята. Имаше много други жени, дори не го беше грижа дали знам кои са. Никога не е бил верен, нито пък мил. Но аз бях дала клетва и исках да я спазя. Тя започна отново да плаче, съвсем тихичко, задето се беше провалила. Женени сме от 10 години. Имаме деца. Направих толкова много грешки, използвах парите от бакшишите, за да купя обувки на Конър, позволих на Ема да си играе с червилото ми. А и не можехме да си позволим тази пералня. Не ме бива в леглото, не съм като онези други жени, при които ходеше. Знаех. Тя замълча, а Риган само продължи да я наблюдава. Чуваш ли се какво говориш? Попита тихо. Чуваш ли се какви ги говориш, Каси? Не мога да остана повече при него. Гласът ти секна. Той ме удреше пред децата. Обикновено чакаше, докато си легнат, и пак беше ужасно. Но сега ме удря пред тях и говори отвратителни неща. Неща, които не бива да чуват. Не е редно. Така ги прави участници в тази грозна сцена. Не е редно. Не, Кае, не е редно. Сега имаш нужда от помощ. Мислих за това цяла нощ. Тя се поколеба, сетне бавно свали яката на полото си. Зърнала грозните морави петна върху нежната кожа, Риган пребледня. Мили Боже! Опитал се е да те удуши. Отначало нямаше такова намерение. Плачех, а той искаше да спра. Но после наистина се опита. Прочетох го в очите му. Не беше просто пиенето, парите или другите жени, които изглежда желаеше. Мразеше ме просто защото в момента бях там. Ще ме нарани отново, ако му се отдаде случай, а трябва да мисля за децата. Ще отида при Девин и ще подам оплакване. Слава Богу! Трябваше първо да дойда тук, за да събера кураж. Осъзнала, че плачът е безсмислен, Каси избърса сълзите си. Трудно ми е да отида при Девин. Познавам го толкова отдавна. Разбира се, за никого не е тайна как се отнася Джо към мен. Девин много пъти е идвал у дома, повикан от съседите. Но е трудно. Тя въздъхна. Да отида точно при Девин. Ще дойда с теб. Каси затвори очи. Ето защо бе дошла именно тук, за да потърси опора. Не, призна, засрамена отново. Търсеше много повече. Не, трябва да го направя сама. Не съм мислила какво ще стане след това, рече и отпи от чая. Не мога да заведа децата обратно в къщи, след като зная какво ще се случи. Пансионът. Каси упорито поклати глава. Зная, че е от гордост, Риган, но не мога да отида там. Не мога да заведа децата в тази къща. Не още. Добре, тогава ще отседнеш тук. Тук, повтори Риган, щом Каси възрази.
Имам само една допълнителна стая, така че ще трябва да бъдете всички заедно. Не можем да ти се натрапим по този начин. Ти си първата, с която се сприятелих в този град. Искам да ти помогна. Така че остави ме да го сторя. Никога не бих те помолила за подобно нещо. Спестила съм малко пари от бакшишите и от извънредните смени. Ще ми стигнат да отседна няколко дни в мотел. Нали не искаш да нараниш чувствата ми, като постъпиш така? Ще отседнеш при мен. Заради децата, добави Риган, сигурна, че нищо друго не би могло тъй силно да наклони везните. Ще отида да ги взема, след като се срещна с Девин. Нямаше гордост, когато ставаше дума за децата й. Ужасно съм ти благодарна, Риган. Радвам се, че мога да ти помогна. Какво е това? Чайно парти през работно време? Тъй като бе насочил поглед към Риган, Рей влезе в кабинета и хвърли пълтото си на облегалката на стола, преди да зърне лицето на Каси. Риган смаяно наблюдаваше как за частица от секундата чаровният мъж се превръща в олицетворение на насилието. Пленителната усмивка се превърна в озъбване. Очите му сякаш мятаха мълни. Първата й мисъл бе, че стройното стегнато тяло прилича на готов за скок вълк. Когато ръката му се стрелна напред, Каси трепна, а Риган скочи на крака. Преди да се умее да застане между двамата, обзета от някаква налудничава идея да защити Каси, пръстите на мъжа погалиха нежно подутото лице. Джо. Беше. Стана случайно, заекна Каси. Рейф ядно изруга, сетне рязко се извърна и пое към изхода. Каси скочи и се спусна след него. Не, Рейф, моля те, не прави нищо. Тя отчаяно увисна на ръката му. Моля те, не го търси. Рейф би могъл да я отблъсне с едно движение. Именно защото съзнаваше колко е нежна и крехка, гневът му нарасна още повече. Стой тук. Остани с Риган. Не, моля те. Каси се разплака отново и безпомощно продължи да го дърпа към себе си. Моля те. Не ме карай да изпитам още по-голям срам. Копелето ще си плати този път. Той се опита да я отмести в страни и сведе поглед. Сълзите сториха това, което и умруците и заплахите никога не биха могли. Спряха го мигновено. Каси. Той я прегърна и я залюля като дете. Не плачи, миличка. Всичко ще бъде наред. Риган ги наблюдаваше от прага на кабинета си. Как бе възможно такава нежност да върви ръка за ръка с такова варварство, зачуди се тя. Рейф люлееше Каси като малко дете и говореше утешително. Риган усети как гърлото и пари и собствените и бузи са мокри, когато мъжът вдигна поглед към нея. Да, жаждата за насилие все още се четеше в очите му. Бе тъй яростна, че Риган усети как дъхът и секва и стомахът и се свива. Преглътна мъчително, преди да заговори. Доведи я тук, Рейф. Моля те. Всеки негов мускул бе напрегнат и готов за битка. Купнееше за лов, бой, кръв. Но жената в обятията му трепереше. А другата, която го наблюдаваше оплашено и шокирано, бе отправила молба към него. Хайде, мила. Той я поведе към кабинета. Хайде, нека да седнем. Съжалявам. Не се извинявай на мен. Трябваше да впрегне цялата си воля, за да говори спокойно. Не се извинявай на никого. Тя отива при Девин. Тъй като ръцете й трепереха, Риган се зае с чая и чашите. Ще подаде оплакване. Крайно време е. Това е един от начините. Той предпочиташе своя, но настани Каси в стола и отметна косата от мокрото й лице. Има ли къде да отседнеш? Каси кимна и пое подадената й от Риган кърпичка. Ще останем известно време при Риган. Само докато. Децата добре ли са? Тя кимна отново. Ще отида да ги взема, след като се срещна с Девин. Кажи ми какво ти трябва и ще отида до къщата да ти го донеса. Ами, не зная. Не взех нищо. Ще ми кажеш по-късно. Ще дойда с теб при шерифа. Каси въздъхна и избърса лицето си. Не, имам нужда да се справя сама. Трябва да тръгвам. Ето вземи. Риган отвори едно чекмедже в бюрото си. Това е ключ от вратата на горния етаж. Настанете се с децата. Тя сложи ключа в ръката на Каси и затвори пръстите й. И заключи, Каси. Ще заключа. Тръгвам. Като се изправи и тръгна към вратата, имаше чувството, че е извършила най-трудното нещо през живота си. Все си мислех, че нещата ще се оправят, промълви по-скоро на себе си. Надявах се да се оправят. Тя излезе с наведена глава и увиснали рамене. Знаеш ли къде е той? Попита Рейф. Нямам представа. Е, ще го намеря. Щом мъжът посегна към пълтото си, Риган сложи ръка върху неговата. Той бавно вдигна очи и пламъците отново изригнаха. Не заставай на пътя ми. Водена от инстинкта си, Риган го погали по бузата и го целуна по устните.
Целувката беше нежна, успокоителна и за двамата. За какво беше това? За няколко неща. Тя пое дълбоко въздух, сетне сложи ръце на раменете на мъжа. Задето искаш да смачкаш лицето на онова копиле. Целуна го отново. Задето не го направи, защото касите помоли. Нова целувка. И накрая, задето и показа, че повечето мъже, истинските мъже, са мили. По дяволите. Победен, той притисна чело в нейното. Това е страхотен начин да ми попречиш да го убия. Част от мен иска да го направиш. Не се гордея с това. Щом гневът ти отново се разбуди, тя се извърна към горещия котлон. Част от мен иска да наблюдава, докато го пребиеш до безсъзнание. Още по-лошо, иска ми се дори аз самата да го ударя. Рейв пристъпи към нея и разтвори юмрука й. Замислено вдигна ръката и притисна устни към дланта й. Гледай, гледай. Аз те мислех за нежно създание. Казах, че не се гордея с това. Но се усмихна леко. Ала сега Каси няма нужда от подобно нещо. Необходимо е да бъде по-далеч от всякакво насилие. Дори да е оправдано. Познаваме от дете. Рейв сведе поглед към чая, който му бе наляла Риган и поклати глава. Ухаеше на разцъфнала пролетна поляна, а без съмнение и вкусът му щеше да е такъв. Винаги е била дребничка, хубава и срамежлива. Толкова сладка. Срещна любопитния поглед на Риган, мъжът отново поклати глава. Не. Никога не съм правил опити в тази насока. Сладораните не са мой тип. Благодаря. Няма защо. Той леко докосна косата й. Нагърбваш се с голяма отговорност, като я приемаш с децата в дома си. Мога да ги поканя в фермата. Имаме достатъчно стай. Тя има нужда от жена, Рейв, а не от куп мъже. Макар и да са с добри намерения. Девин ще го намери, нали? И ще се погрижи за всичко. Можеш да разчиташ на това. Успокоена, тя вдигна своята чаша. Така и ще направя, а и ти също би трябвало да го сториш. Риган срещна погледа му. Сигурно не си се отбил тук без причина. Исках да те погледам малко. Зърнал недоумението й, той се усмихна. И мислех да прегледаме материалите за стените, както и обзавеждането на приемната. Искам да завърша тази стая, нека добия представа за всичко в нея. Добра идея. Аз. Тя замълча, дочула движение и гласове в магазина. Имам клиенти. Всичко е тук, мостри от моите и тъканите, списък на мебелите. И аз съм подбрал някои мостри. Ами добре тогава. Тя приближи до бюрото и включи компютъра. Тук имам подробни планове за всички стаи. Прегледай ги. Някои от мебелите, които съм предложила, са тук. Можеш да ги погледнеш, щом свършиш. Дадено. Половин час по-късно, доволна от трите продажби, Риган се върна в кабинета си. Седнал зад хубавото и малко бюро стил Чипъндейл, Рейв изглеждаше толкова едър, толкова мъжествен. Долавяше аромата му, дървени стърготини, сажди, машинно масло. Бутушите му бяха издраскани, ризата, скъсана на рамото. В косата му личаха следи от гипс или хоросан. Мина и през ума, че е най-великолепният варварин, който е виждала. И тя го желаеше с първична безумна страст. Господи! За да се овладее, тя притисна ръка към стомаха си и три пъти пое дълбоко въздух. Е, какво ще кажеш? Харесва ми, че си така експедитивна, Риган. Без да се обръща, той отвори папката с списъците. Като че ли не си пропуснала нищо. Поласкана, тя приближи до рамото му. Сигурна съм, че ще се наложи да направим някои промени, да добавим дребни детайли, след като видим едната стая завършена. Вече направих някои промени. Наистина ли? Тя се почувства засегната. Махаме този цвят. Той потупа мострата, сетне нагласи на екрана страницата с списъка от цветове. Изхвърлих това грахово зелено и го замених с... Как се казваше? Да. Маслинено зелено. Първоначалният цвят е точен. Грозен е. Да, наистина, но... Точен е, настоя тя. Много внимателно съм проучила всичко. Този, който си избрал, е прекалено модерен за 19 век. Може би. Но няма да развали апетита на хората. Не се цупи като малко момиченце, изцапало гащичките си в кълта. Усетил безмълвното и възмущение, той се засмя и се извърна. Слушай, свършила си чудесна работа. Трябва да призная, не очаквах толкова много детайли за тъй кратко време. Наистина имаш невероятен усет. Риган не искаше помирение. Ти ме не, за да пресъздам определена епоха и точно това правя. Твой беше изборът да направиш къщата такава, каквато е била в миналото. Моя изборът да направя промени. Можем да внесем малко естетика и модерен вкус. Видях жилището ти горе, Риган. Прекалено е женствено за моя вкус.
За щастие, тук не става дума за това, прекъсна го тя обидено. И толкова спретнато, че човек се страхува да стъпи, спокойно продължи Рейв. Но имаш вкус. Просто те моля да го използваш заедно с проучванията и точността. Струва ми се, че говорим за твоя вкус. Ако ще променяш основните принципи, то поне ги очертай ясно. Винаги ли си толкова упорита, или само с мен? Риган отказа да се унижи до там, че да отговори на толкова глупа въпрос. Ти поиска точност. Защо променяш правилата по средата на работата? Рейв замислено вдигна мострата, предизвикала спора. Един въпрос. Харесва ли ти този цвят? Не става дума за това. Съвсем прост въпрос. Харесва ли ти? Дъхът изсвистя през зъбите й. Не, разбира се. Отвратителен е. Значи всичко е ясно. Основният принцип е, ако не ти харесва, значи не става. Не мога да поема такава отговорност. Нали за това ти плащам? Тъй като това уреждаше въпроса, що се отнасяше до него, Рейв се извърна отново към екрана на компютъра. Мебелите, които са отбелязани, са тук в магазина, нали? Да. Двойното канапе. Сърцето й падна в петите. Беше купила канапето на един търг преди седмица, като бе имала предвид приемната на Рейв. Ако той го отхвърляше, бюджетът й минаваше на червено. Тук в магазина е, продължи тя, като се постара гласът й да звучи хладно и професионално. Запазила съм го. Да го погледнем тогава. Искам да видя също паравана за камината и трите маси. Ти си шефът, промърмори тя през зъби и го поведе. Нервите й се изопнаха до крайност, когато мъжът спря пред канапето. Беше великолепно и цената му отговаряше на качеството. Колкото и да й бе харесало, никога не би наддавала, ако нямаше предвид точно определен клиент. А сега като си помислеше за този клиент, одраскани ботуши, скъсана риза, мъжествено излъчване. Как изобщо бе могла да си помисли, че Рейв Макейт ще одобри такова елегантно и без съмнение женствено канапе? От орехово дърво е, започна тя и плъзна внезапно изстиналата си длан по резбованата облегалка. Изработено е около 1850 година. После е претапицирано, разбира се, но платът е съвсем подходящ за тогавашната епоха. Виждаш, че двете облегалки са разделени от заоблен тапициран панел. Изработката е майсторска и седалките са много удобни. Мъжът изсумтя и клекна да погледне под канапето. Скъпичко канапенце. Широко е 175 см и си струва цената. Добре. Риган примига. Добре. Да. Ако спазвам графика, приемната ще е готова до уикенда. В понеделник можеш да ги изпратиш, освен ако не се появи нещо извънредно. Той вдигна поглед към нея. Удобно ли ти е? Да. Осъзна, че не усеща краката си под коленете. Разбира се. Може ли да ти платя при доставката? Не си нося чековата книжка. Няма проблем. Да видим сега сгъваемата маса с чекмеджета. Масата. Риган замаяно се озърна. Насам. Рейв се изправи и потисна усмивката си. Зачуди се дали Риган имаше представа, че преди малко бе разгадал напълно опасенията й. Съмняваше се. Какво е това? Риган разсеяно спря. О, това е маса за украса. Махагони. Харесва ми. Харесва ти, повтори тя. Ще изглежда добре в приемната, нали? Да, бях предвидила тази възможност. Изпрати я заедно с канапето. Това ли е сгъваемата маса? Риган успя само да кимне. Когато след един час мъжът си тръгна, тя продължаваше да кима. Рейв се насочи право към офиса на шерифа. Това щеше да му струва няколко часа допълнителна работа, но не можеше да напусне града, преди да се увери, че Джо Долин е в килията. Влезе в стаята и завари Девин наклонил стола си назад и подпрял крака на очуканото метално бюро. Униформата му се състоеше от памучна риза, избелели джинси и изтъркани на петите ботуши. Единственият знак за заемание от него пост бе звездата на гърдите му. Четеше Гроздовете на гнева. Книгата изглеждаше доста измачкана. И ти следиш за спазването на закона и реда в този град, шеговито подхвърли Рейв. Девин бавно и спокойно отбеляза страницата, до която беше стигнал, и остави книгата. Така казват. За теб винаги има запазена килия. Ако си заключил Долин в едната, нямам нищо против да прекарам 5 минути при него. Отзад е. Рейв кимна и приближи до кафе-машината. Имаше ли проблеми с него? Устните на Девин се извиха в усмивка. Достатъчно, за да стане забавно. И аз бих пинал кафе. Колко дълго можеш да го задържиш тук? Не зависи от мен. Девин пое на щърбената чаша. Тъй като сам правеше кафето, беше великолепно, както го приготвяха всички братя Макейт. Горещо, силно и черно като нощта.
Ще го прехвърлим в Хейгърстаун, продължи Девин. Ще си наеме служебен адвокат. Ако Каси не се откаже, ще бъде съден. Рейв седна на крайчеца на претрупаното с папки бюро. Смяташ ли, че тя ще се откаже? Девин свира мене и потисна въздишката си. Тя най-сетне реши да предприеме нещо. Кучият му си не налага от години. Вероятно е започнал още в брачната нощ. Тя едва ли тежи повече от 50 кг. Костите й са като на птичка. В очите му проблесна нежност. Има синини около врата, където я е душил. Не ги видях. Направих снимки. Девин прокара длан по лицето си и стъпи на пода. Лекото стълкновение Джо, докато му бе слагал белезниците, не му бяха донесли удовлетворение. Записах показанията й, направих снимки за доказателство, а тя седеше срещу мен и ме гледаше така, сякаш отново понасяше побоя. Един господ знае как ще се справи, ако трябва да повтори всичко в съда. Той се отдалечи от бюрото и приближи до прозореца, откъдето можеше да погледне града. Бе дал клетва да служи на този град, да защитава гражданите му, а не да облегчава собственото си горчиво разочарование, като пребие от бой един от тях. Описах и обичайните процедури, продължи. Лечение, консултации, приют. Оказах достатъчно натиск, щом тя започна да се размеква, за да подпише оплакването. Просто седеше там и плачеше, а аз се чувствах като истински негодник. Рейв се взря в кафето си и се намръщи. Още ли си падаш по нея, Дев? Това беше в гимназията, рязко отвърна Девин. С усилие разтвори юмрука си и се извърна към брат си. Двамата бяха почти като близнаци. Делеше ги по-малко от година. Същата кръв, мрачен поглед, стройна фигура. Само дето очите на Девин бяха по-хладни, по-скоро с цвета на горски мъх, отколкото на нефрит. И белезите, които носеше, бяха в сърцето му. Разбира се, че ме е грижа за нея, рече, възвърнал спокойствието си. По дяволите, Рейв, та ние я познаваме още от раждането й. Не можех да издържам да наблюдавам какво й причинява онзи негодник и да се чувствам безсилен да го спра. Всеки път, щом ме повикаха в дома им, тя имаше нова синина и все казваше, че се е ударила в нещо. Не и този път. Не и този път. Изпратих заместника си с нея да прибере децата и да вземе какъвто багаж е нужен. Тя ще отседне при Риган Бишъп. Каза ми. Той допи кафето си и си наля още. Е, вече е направила първата крачка. Може би тя е най-трудната. Тъй като нямаше какво повече да направи, Девин седна отново зад бюрото и подхвърли. Като стана дума за Риган Бишъп, носят се слухове, че слухтиш около нея. Да няма закон срещу това. Ако имаше, щеше да си го нарушил безброй пъти. Девин стана отново и затършува из чекмеджето на заместник шерифа. Измъкна две шоколадчета и хвърли едното на Рейв. Тя не е твой тип. Подобрявам вкуса си. Време беше. Девин отхапа от шоколада. Сериозно ли е? Да закараш една жена в леглото винаги е сериозна работа. Девин промърмори нещо в знак на съгласие, ала не се примири. Значи това е всичко. Не зная, но имам чувството, че това ще бъде страхотно начало. Той се извърна и се ухили на Риган, която тъкмо влизаше. Тя застина, също както би сторила всяка жена, изправила се срещу двама усмихнати привлекателни мъже. Съжалявам, че ви прекъснах. Няма нищо, отвърна Девин. Винаги се радвам да те видя. Рейв се извърна към брат си и прегърна Риган през раменете. Заплюто, рече предупредително. Моля. Риган отстъпи назад и зяпна от изумление. Не те чух добре. Заплюто ли каза? Аха. Рейв отхапа от шоколада и предложи остатъка. Тъй като тя отблъсна ръката му, мъжът сви рамене и го дояде. От всички нелепи, възмутителни. Ти си голям мъж, а си застанал тук, ядеш шоколад. Че и казваш, заплюто, сякаш аз съм последната фунийка сладолед в хладилника. По начина, по който аз съм възпитан, беше много важно бързо да изявиш претенциите си. За да го докаже, той я хвана за лактите, вдигна я на пръсти и я целуна силно и продължително. Трябва да вървя, рече и я пусна също тъй арогантно. Ще се видим, Дев. Аха. Девин смъка потисна смеха си и прочисти гърло. Секундите минаваха, а Риган продължаваше да се взира във вратата, която Рейв бе затръшнал след себе си. Искаш ли да го настигна и да го затворя в килията? Имаш ли гумена палка? Боя се, че не. Но веднъж му счупих пръста, като бяхме деца. Бих могъл пак да го направя. Няма нужда. Риган се отърси от вцепенението. По-късно щеше сама да се справи с Рейв Макейт. Дойдох да проверя дали си арестувал Джо Долин. И Рейв бе дошъл по същия повод. Трябваше да се досетя, че ще го направи.
Искаш ли кафе, Риган? Не, нямам време. Исках само да се уверя, че си арестувал Джой, да те попитам дали трябва да взема някакви предохранителни мерки, тъй като Каси и децата ще отседнат при мен. Девин мълчаливо я прецени с поглед. Познаваше я от 3 години, бе се възхищавал от външността й, бе разговарял няколко пъти с нея в кафенето и на улицата. Сега разбираше какво бе привлякло брат му към нея. Смелостта, здравия разум, съчувствието. Зачуди се дали Рейв си дава сметка до каква степен това съчетание би могло да промени живота му. Заповядай, седни, рече Девин. Ще ти обясня какво да направиш. 5 глава. В понеделник сутринта Риган стана рано и весело си затенаника. Само след няколко часа в къщата на хълма щяха да бъдат доставени първите мебели. Щом си получеше парите за тях, веднага щеше да се втурне към търга в Пенсилвания, обявен за същия следобед. Щеше да си струва да затвори магазина за целия ден. Тя приготви кафето, сложи филийките в тостера, извърна се и едва не подскочи. О, Конър! Засмя се и притисна ръка към сърцето си. Изплаши ме. Извинявай. Момчето беше слабичко, бледо, с големи тъмносиви очи. Очите на майка му, помисли си Риган и се усмихна на детето. Няма нищо. Просто не знаех, че някой е станал. Твърде рано е дори за делничен ден. Искаш ли закуска? Не, благодаря. Тя потисна въздишката си. Никое 8-годишно момче не биваше да бъде тъй извинително учтиво. Риган вдигна вежда и извади кутия с овесени ядки, които бе научила, че са любимите му. Намигна му и я разклати. Какво ще кажеш да ми правиш компания? Момчето се усмихна толкова стеснително, че сърцето й се сви. Добре. Извади млякото от хладилника и го сложи на масата. Тъй като изпита болка, щом видя с какво внимание детето изпълни тази проста задача, тя продължи бодро. Чух по радиото, че ще вали още сняг. Сигурно ще натрупа. Тя донесе купички и лъжици и ги подреди на масата. Когато вдигна ръка да оправи разрошената му коса, момчето застина. Риган не престана да се усмихва, ала проклена ум Джодолин. Хващам се на бас, че утре няма да се ходи на училище. Аз обичам да ходя на училище, рече момчето, сетне прехапа устни. Аз също обичах. Тя свали кафето си от котлона и го сложи на масата, без да престава да се усмихва. Нямах нищо против да се появи някой и друг свободен ден, но наистина обичах да ходя на училище. Кой е любимият ти предмет? Английски език. Обичам да пиша разни неща. Наистина ли? Какви, например? Истории. Той отпусна рамене и сведе поглед. Просто глупави неща. Хващам се на бас, че никак не са глупави. Риган се надяваше, че не прави грешка, като навлиза в територия, която бе по-добре да остави за специалистите. Но чувствата просто поведоха ръката й, младата жена нежно повдигна брадичката на Конър и седна до него. Трябва да се гордееш със себе си. Зная, че майка ти се гордее с теб. Каза ми, че си спечелил награда в часа по-английски за разказчето, което си написал. Така ли ти каза? Той се разкъсваше между желанието да се усмихне и изкушението да сведе отново глава. Но Риган бе допряла длан до бузата му. Ръката й бе толкова нежна и топла. Сълзите се затъркаляха по бузите му, преди да успее да ги спре. Тя плаче нощем. Зная, миличък. Той винаги я биеше. Знаех. Чувах ги. Но никога нищо не направих, за да попреча. Не направих нищо, за да й помогна. Ти не си виновен. Водена от инстинкта, тя го сложи в скута си и го прегърна. Не си виновен, Конър. А и нищо не би могъл да направиш. Но сега ти, майка ти и малката ти сестричка сте в безопасност. Ще се грижите един за друг. Мразя го. Ше-ше-ше-те. Поразена как едно толкова дребничко и малко момченце може да изпитва такава ярост, Риган притисна устни към косичката му и го залюля. В коридор ока си отстъпи назад. Разкъсвана от противоречиви чувства, тя се поколеба за момент, притиснала ръка към устните си. Сетне се върна в малката стая да събуди Ема за училище. Риган пристигна в имението на Барлоу малко преди микробуса и носачите, които бе наела. Веселият шум от строителните работи я посрещна в мига, в който отвори вратата. Нищо друго не би могло тъй да повдигне настроението й. Навсякъде висяха найлони и брезент, паяжините и мухълът ги нямаше. Прахът, наслоен на пода, беше нов и някак чист. Предположи, че това е като заклинание за прогонване на духове. Развеселена от тази мисъл, тя се загледа в стълбището. Изкушена да провери, пристъпи към него и започна да се изкачва. Студът я блъсна в лицето като юмрук и я върна 2 крачки назад. Тя спря, вкопчила пръсти в парапета, притиснала другата си ръка към стомаха, опитваше да възстанови дишането си, секнало от ледения въздух.
Много си смела, промърмори Рейв зад нея. Макар очите й все още да бяха разширени от шока, тя срещна погледа на мъжа. Зачудих се дали не е било само плод на въображението ми. Как работниците се качват и слизат по тези стълби, без да. Не всички го усещат. Бих казал, че онези, които го чувстват, стискат зъби и мислят за заплатата си. Той изкачи стълбите и я хвана за ръката. А ти? Никога нямаше да повярвам, ако сама не го бях изпитала. Без да възрази, тя го остави да я отведе на долния етаж. Сигурно ще бъде интересен повод за разговори между гостите, щом отвориш хотела. Разчитам на това, скъпа. Дай ми палтото си. В тази част на къщата отоплението работи. Мъжът сам свали палтото й. Слабо е, но омекотява въздуха. Не ще и дума, току-що се уверих. Доволна, че все пак е достатъчно топло, за да не трепери, тя отметна коса. Какво става горе? Помалко от всичко. Слагам допълнителна баня. Искам да изровиш една от онези вани с ногте стилапи и умивалник с облицовка. И копия ще свършат работа, ако не успееш да намериш оригинали. Дай ми няколко дни. Е, добре. Тя потърка ръце, но не от студ, а от нерви. Ще ми покажеш ли, или трябва да те моля? Ще ти покажа. Умираше от нетърпение да го стори, през 5 минути бе надничал през прозореца да зърне колата й. Но сега, когато тя бе тук, се чувстваше неспокоен. Повече от седмица бе работил като роб по 12-14 часа на ден, за да направи тази единствена стая, това единствено място, тази първа крачка, съвършена. Мисля, че боята се оказа подходяща. Наместо да протегне ръка, той я пъхна в джоба си и влезе пръв в приемната. В хубав контраст е с пода и карнизите, струва ми се. Имах проблеми с прозорците, но просто трябваше да си поиграя с дограмата. Риган остана безмълвна. За момент просто застина на прага. Сетне мълчаливо пристъпи вътре. Стаята блестеше. Слънчевите лъчи строяха през високите елегантни прозорци с изящни арки и огряваха наскоро полирания пот от хубави борови дъски. Стените бяха в наситено топло синьо, резбованите карнизи с цвета на най-фина слонова кост. Бе превърнал широкия перваз за сядане в очарователна ниша, бе изтъркал мрамора на камината до блясък. По тавана се виждаха изящни цветни мотиви, които са били задушени и погълнати от мръсотията на десетилетията. Има нужда от мебели, завеси и огледалото, което си избрала за мястото над камината. Искаше му се тя да каже нещо, каквото и да е. Трябва също да сменя вратите. Той се намръщи и напъха ръце още по-дълбоко в джобовете си. Е, какъв е проблемът? Да не съм пропуснал някой жизнено важен, автентичен детайл? Прекрасна е. Омагьосана, Риган прокара пръсти по блестящия перваз на прозореца. Съвършена. Нямах представа, че си толкова способен. Тя се засмя и го погледна. Не исках да прозвучи като обида. Не прозвуча така. Аз самият бях доста изненаден, за първи път осъзнах, че имам талант да създам нещо. Много повече от това. Ти си вдъхнал живот. Трябва да се чувстваш горд. Наистина се чувствам горд, осъзна той, трогнат и леко смутен. Това е работа. Чук, пирони и добро зрение. Риган леко наклони глава и той зърна как палав слънчев лъч заигра в косата й, превръщайки я в разтопено злато. Усети как желанието забушува в кръвта му. Най-малко от теб съм очаквала да проявиш скромност за каквото и да било. Сигурно си се съсипал от работа, за да постигнеш толкова много за тъй кратко време. Тук промените бяха най-вече козметични. Свършил си много работа, промърмори тя и грациозно се завъртя да огледа стаята. Наистина си свършил много работа. Преди той да успее да отвърне, младата жена коленичи и прокара пръсти по пода. Като стъкло е. Тя не откъсваше очи от златистите дъски. Погледни само шарките на това дърво. Какво си използвал? Колко слоя лак си сложил? Тъй като мъжът не отговори, тя отметна глава и седна на пети. Ослепителната й усмивка угасна, когато срещна втренчения поглед на Рейв. Какво има? Какво не е наред? Стани. Гласът му бе дрезгав. Щом тя се изправи, мъжът леко се отдалечи. Не се осмеляваше да я докосне. Ако го сториш, за нищо на света нямаше да бъде в състояние да се спре. Изглеждаш съвсем на място тук. Би трябвало да се видиш, да видиш колко ти подхожда тази стая. Ти си също тъй бляскава и съвършена като нея. Желая те толкова много, че не виждам нищо друго, освен теб. Сърцето й се преобърна в гърдите. Ще ме накараш отново да започна да заеквам, Рейв. С огромно усилие успя да си поеме въздух. Колко дълго ще ме караш да чакам? Попита той. Не сме деца. Прекрасно знаем какво чувстваме и какво искаме. Точно там е работата.
не сме деца и би трябвало да сме достатъчно зрели, за да бъдем разумни. Разумът е за стариците. Сексът може да е отговорност, но е съвсем сигурно, че не е нужно да е разумен. Мисълта за дивашкия, напълно безумен, секс с този мъж вцепени цялото и тяло. Не зная как да се справям с теб. Не зная как да се справя с чувствата, които събуждаш у мен. Обикновено умея да се справям с нещата. Предполагам, трябва да поговорим за това. Струва ми се, само ти изпитваш нужда да говориш. Аз казах, каквото смятах за нужно. Неудовлетворен и разгневен заради собствената си безпомощна реакция, той се извърна към прозореца. Микробусът ти пристигна. Мен ме чака работа на горния етаж. Сложи мебелите, където искаш. Рейв. Той я спря, накара я да застине, преди ръката й да е докоснала рамото му. Точно сега едва ли би пожелала да ме докоснеш. Гласът му бе тих, съвсем овладян. Би било грешка. Ти не обичаш да грешиш. Не е честно. Какво, по дяволите, те кара да мислиш, че съм честен? Очите му я пронизаха като стоманени остриета. Питай всички, които ме познават. Чекът ти е на полицата над камината. Възвърнала самообладанието си, тя пристъпи в коридора след него. Макейт. Мъжът спря на стълбите и се обърна. Да. Не ме интересува какво мислят или казват другите за теб. Ако се интересувах от чуждото мнение, нямаше да позволя да се приближиш на по-малко от метър до мен. Тя вдигна поглед, щом някакъв любопитен работник надникна към стълбата. Разкарай се, извика и забеляза как устните на Рейв неволно се извиват в усмивка. Сама вземам решенията си, когато преценя, че е дошъл моментът, продължи и се завъртя да отвори вратата на носачите. Питай, когато си искаш. Когато погледна назад, той бе изчезнал също като някой от духовете в къщата му. Едва не провалих всичко, помисли си Рейв по-късно. Не беше напълно сигурен защо бе реагирал по този начин. Гневните изблици и поставянето на изисквания не бяха обичайният му стил на държане с жените. Може би точно в това беше проблемът, мина му през ум, докато заглаждаше Хорусана. Общуването с жените винаги му се удаваше лесно. Харесваше ги, винаги ги бе харесвал. Външността им, начина на мислене и изразяване, аромата им. Нежни, топли, ефирни създания, те представляваха един от най-интересните аспекти от живота. Намръщи се, загреба още Хорусан и бавно го разтла по стената. Жените играеха важна роля в живота му. Наслаждаваше се на приятелството им, на присъствието им. И на секса, призна с усмивка. По дяволите, та той беше човек. Къщите също играеха важна роля, помисли си и нанесе нов пласт Хорусан. Изпитваше удовлетворение от ремонта, който извършваше с собствените ръце, създаваше нещо трайно. А парите, които идваха като краен резултат, също му носеха удовлетворение. Човек трябваше да яде. Но никога не се бе появила къща, която да бе от такова голямо значение за него като тази. И никога не се бе появила жена, която да имаше толкова голямо значение за него, както сега Риган. И бе сигурен, че тя би го накълцала на парчета, ако знаеше, че я сравнява с камък и дърво. Съмняваше се, че би срещнал разбиране от нейна страна, ако и признаеше, че за първи път в живота си се посвещава на нещо, на някого, така изцяло. Къщата го бе преследвала цял живота. Риган бе видял за първи път само преди месец. И все пак и двете бяха в кръвта му. Не бе преувеличил, когато и каза, че не вижда нищо друго, освен нея. Тя го преследваше, също както духове, които не намираха покой, витаеха из тези стаи и коридори. Когато я видя тази сутрин, главата му се бе замаяла, кръвта му кипна и бе загубил почва под краката си. Предполагаше, че би могъл да възвърне спокойствието си. Но за първи път му се случваше да бъде повелен от чувствата си, съчетани с непреодолимо желание, и никак не бе уверен в действията си. Отдръпни се, Макейт, рече си и загреба още Хорусан от кофата. Риган иска пространство, дай го. Не бързаш за никъде, а пък и срещата с нея едва ли може да се нарече съдбовна. Тя може да е различна, по-интригуваща, отколкото бе предполагал. Но все пак си беше просто жена. Дочу плача, усети хладен полъх. Леко се поколеба, но продължи да заглажда Хорусана. Да, да, чувам ви, промърмори. И вие ще трябва да свикнете с моята компания, защото нямам намерение да ходя никъде. Затръшна се врата. Тези безкрайни малки трагедии вече започваха да го забавляват. Стъпки и скърцане, шепот и плач. Сякаш се бе превърнал в част от тях. Пазител, помисли си. Който правеше къщата обитаема за тези, които не биха могли да я напуснат. Колко жалко, че никой от постоянните обитатели на къщата не се бе появил. Би било невероятно преживяване да ги види, а не само да ги чува.
Неволна тръпка пропълзя по гърба му, сякаш нечии пръсти пробягаха по кожата му. И да ги чувства, допълни мислено. Стъпки отекнаха в коридора отвън точно когато премина към следващия участък от стената. За негова изненада спряха точно пред вратата и събудиха любопитството му. Видя как топката на бравата се завъртя точно в мига, в който работната лампа зад него угасна и стаята потъна в тъмнина. По-скоро би преживял мъченията в ада, отколкото да признае, че сърцето му прескочи няколко удара. Изруга и избърса потните си длани в джинсите. По памет тръгна пипнешком към вратата. Тя рязко се отвори и го удари в лицето. Яростно започна да сипе ругатни. Звезди се въртяха пред очите му. С отвращение почувства, че от носа му тече кръв. Чудрезга в писък и зърна призрачна фигура в сенките на коридора, но не се поколеба. Болката и яростта го изстреляха като куршум. Призрак или не, никой нямаше право безнаказано да му разбива носа. Нужни му бяха няколко секунди да осъзнае, че в ръцете му се извива топла плът и още няколко, за да разпознае аромата. Тя наистина го преследваше, помисли си горчиво. Какво правиш, подяволите? Рев. Гласът изсекна. Тя протегна ръце в тъмното и го сграбчи за брадичката, преди да го прегърне силно. О, господи, изплаши ме до смърт. Помислих си. Не зная. Чух. Качих се по стълбите. О, наистина си ти. По-скоро това, което остана от мен. Той отново изруга и я отмести в страни. На светлината на лампата, закачена над стълбите, зърна бледото лице на младата жена и огромните й очи. Какво правиш тук? Купих някои неща на търга и си помислих да ги сложа. Ти кървиш. Нима. Намръщи се и избърса кръвта с ръка. Не си успяла да го счупиш отново. За малко му се размина. Аз. Тя притисна ръка към сърцето си, за да се увери, че няма да изхвъркне от гърдите й. С вратата ли те ударих? Извинявай. Ето. Тя бръкна в джоба си и извади носна кърпичка. Наистина много съжалявам, повтори и сама започна да попива кръвта. Аз просто. Безуспешно се опита да прикрие смеха си с хълцване. Нямах представа. Предаде се, притисна ръце към стомаха си и се свлече на пода. Наистина много смешно. Съжалявам. Не мога да спра. Помислих си. Не зная какво си помислих. Чух ги и реших, че трябва да се кача и да видя, ако изобщо може нещо да се види. Тогава ти изхвъркна навън. Имаш късмет, че не те ударих, подхвърли мъжът. Зная, зная. Той присви очи, докато я наблюдаваше как продължава да се превива от смях. Все още мога да го сторя. О, помогни ми да се изправя. Все още усмихната, тя избърса очите си. Да сложим малко лед на носа ти. Мога да се погрижа за себе си. Но я хвана за китката и я изправи на крака, макар и не особено нежно. Изплаших ли те? Направи усилие гласът и да прозвучи извинително, докато следваше рев към стълбите. Я ела на себе си. Но ти чу. Чу ги, нали? Тя се стегна и затаи дъх, когато преминаха през студеното място. Разбира се, че чух. Повтаря се всяка нощ. Няколко пъти и през деня. И това не те. Притеснява. Самочувствието му се повдигна, когато успя да хвърли презрителен поглед през рамо. Защо трябва да ме притеснява? Тази къща е и тяхна. Предполагам. Тя огледа кухнята. Беше почти празна и все още мрачна. Имаше малък очукан хладилник, печка с два котлона и стара врата, подпряна на две магарета за рязане на дърва, която служеше за маса. Рейф отиде право до чугунения умивалник и пусна студената вода. Имаш ли чист парцал? На место отговор мъжът се наведе и наплиска лицето си с студена вода. Риган гузно застана до него. Наистина ужасно съжалявам, Рейф. Боли ли? Да. Той грабна ръфа на хавлиена, кърпа и подсуши лицето си. Без да каже нищо повече, приближи до хладилника и си взе бира. Кървенето спря. Рейф махна капачката, захвърли я и изпи една трета от бутилката. Риган реши, че предвид обстоятелствата, би могла да опита отново. Не видях колата ти. Ето защо си помислих, че няма никой. Девин ме докара. Той реши, че предвид обстоятелствата, би могъл да престане да се заяжда. Работя малко през нощта, затова лагерувам тук. Предвижда се, че тази нощ ще има снежна буря и не виждах смисъл да взема кола. Мога да отида пеша до града, ако се наложи. Аха, ясно. Това обяснява всичко. Искаш ли бира? Не, благодаря, не пия бира. Шампанското свърши. Е, добре тогава, наистина трябва да се връщам. Всъщност, вече започва да вали. Чувствайки се неловко, тя прокара пръсти през косата си. А, ето ги тези свещници и наистина чудесният комплект от прибори за камина, които купих днес.
Просто исках да ги донеса, да видя как ще изглеждат. Рейф отново надигна бирата си, без да изпуска от поглед младата жена. Е, как изглеждат? Не зная. Оставих всичко в коридора, когато влязох и чух. Вечерното изпълнение. Реши да тръгнеш на лов за призраци, наместо да се занимаваш с украсата. Така изглежда. Е, ще ги сложа сега, преди да тръгна. Той я последва, понесъл в ръка бирата си. Предполагам, поохладила си се от тази сутрин. Не съвсем. Тя го стрелна с поглед и се насочи към преддверието. Но като ти разбих носа, макар и неволно, изпитах известно задоволство. Ти се държа като негодник. Рейв присви очи, когато тя грабна кашона от преддверието и се насочи към приемната. Просто бях откровен. Някои жени ценят честността. Някои жени харесват негодниците. Тя остави кашона на кръглата маса, поставена до прозореца. Аз не ги харесвам. Аз обичам непринудеността, добрите маниери, тактичността. Които при теб, разбира се, липсват напълно. Извърна се и се усмихна. Но смятам, че предвид обстоятелствата, бихме могли да сключим примирие. Кой друг ти е разбивал носа? Джаред, когато бяхме деца и се сбихме в плевнята. Той извади късмет. Хе-ме-ме. Риган реши, че никога няма да проумее защо в семейство Макелд братската привързаност означаваше разбити носове. Значи тук спиш. Тя махна към спалния чувал, постлан пред огъня. Сега това е най-топлата стая в къщата. И най-чистата. Кои обстоятелства налагат примирие? Не оставяй бутилката без подложка. Риган въздъхна, измъкна една подложка от посребрената кошница и му я подаде. Не може да се отнасяш с антиките като с мебели. Довърши той, но прие подложката. Какви обстоятелства, Риган? На първо място, деловите ни отношения. Тъй като отново се почувства напрегната, тя се зае да разкопчава пълтото си и се насочи обратно към прозореца. И двамата се опиваме да постигнем едно и също с тази къща, така че не е разумно да се караме. Хубави са, нали? Риган извади приборите за камина от кашона и прокара пръсти по резбованата дръжка на лопатката за въглища. Може да се поизлъскат малко. Сигурно ще вършат по-добра работа от лоста, който използвам. Рейв пъхна палци в джобовете си и я проследи как отнася приборите до камината и ги подрежда внимателно един по един в стойката до огнището. Каквото и да си използвал, огънят е чудесен. Разкъсвана между смелостта и съмнението, тя се загледа в пламъците. Все още търся параван. Този не подхожда. Ще изглежда по-добре в някоя от стаите на горния етаж. Предполагам, че ремонтираш всички камини. Постепенно. Познаваше я само от няколко седмици. Как бе възможно да е толкова сигурен, че в момента тя спори с себе си? Както бе застанала пред камината си с правен гръб, осветена от огъня, изглеждаше толкова спокойна, уверена, напълно в мир с себе си. Може би заради начина, по който сплиташе пръсти или пък защото избягваше погледа му. Но бе напълно уверен, че е в ход малка вътрешна война. Защо си тук, Риган? Казах ти. Тя се изправи и се върна при кашона. Имам още някои неща в колата, но тук все още не е готово за тях. Но тези... Младата жена внимателно свали хартиената опаковка на тежките кристални свещници. Представях си ги тук, точно на тази маса. В тази ваза непрекъснато трябва да има цветя. Дори през зимата. Тя постави свещниците от двете страни на вазата, която му бе продала по-рано. Лалетата биха изглеждали прекрасно, ако успееш да ги доставиш, продължи Риган и внимателно разопакова двете бели свещи, които бе донесла. Но и хризантемите ще свършат работа, а също и розите, разбира се. Отново се усмихна и се извърна. Ето, какво ще кажеш? Рей взе кибритената кутия от полицата на камината и приближи да запали свещите. Погледна младата жена над малките пламъчета. Горят. Имам предвид цялото въздействие, стаята. Това беше добро извинение да се отдалечи от мъжа. Тя приближи до канапето и прокара пръсти по резбованата облегалка. Идеално е. Точно това очаквах от теб. Аз не съм идеална. Думите бяха изречени неволни и изненадаха и двамата. Изнервяш ме, когато говориш така. От мен винаги са очаквали да бъда съвършена, а аз просто не съм. Не съм внимателно подредена като тази стая, без значение колко ми се иска. Аз съм бъркотия. Тя нервно прокара пръсти през косата си. А преди не бях. Не бях. Не, стой там. Риган бързо отстъпи, щом той направи крачка напред. Просто стой там. Махна с ръка и закрачи из стаята. Изплаши ме тази сутрин. Ядоса ме, но също така ме изплаши. Рейв смъка удържаше ръцете си. Как?
Никой никога не ме е желал така, както ме желаеш ти. Зная, че ме желаеш. Тя спря и обгърна тялото си с ръце, сякаш и беше студено. Гледаш ме така, сякаш знаеш как ще се получи между нас. И аз нямам власт над това. Смятах, че ти давам власт, като ти казах всичко. Не, не, нямам никаква власт над чувствата си. Сигурно съзнаваш това. Знаеш прекрасно как въздействаш на хората. Не става дума за хората. Знаеш чудесно какво въздействие имаш върху мен. Риган почти изкрещя последните думи, сетне сви юмруци и се опита да възвърне самообладанието си. Знаеш, че те желая. Нима бих могла да не те желая? Както сам каза, ние сме зрели хора, които знаят какво искат. И колкото повече се дърпам назад, толкова по-глупаво се чувствам. На трепкащата светлина очите му изглеждаха мрачни. Очакваш да ми наговориш всичко това и аз да не сторя нищо. Очаквам да съм в състояние да взема разумно решение. Не очаквам жлезите да надделеят над мозъка ми. Тя въздъхна. А после те поглеждам и ми се ще да ти разкъсам дрехите. Рейв се засмя. Това бе най-безопасният начин да обезвреди бомбата в себе си. Не очаквай да те спра. Щом пристъпи напред, младата жена отскочи като пружина. Просто искам да си взема бирата, промърмори той и вдигна бутилката. Имам нужда от нея. Отпи голяма глътка, но не успя да потуши огъня. Е, каква е ситуацията, Риган? Мъж и жена, необвързани, здрави, които искат едно и също един от друг. Които едва-едва се познават, добави тя. Които едва са установили някакви взаимоотношения. Които би трябвало да бъдат по-разумни и да не се хвърлят в секса, сякаш е плувен басейн. Никога не съм си правил труд да опитвам водата. Аз винаги я опитвам. Сантиметър по сантиметър. Като си наложи да остане спокойна, тя отново сплете пръсти. За мен е много важно да зная в какво се забърквам, точно къде отивам. Никакви компромиси. Не. Когато имам план, аз се придържам към него. За мен това е правилният начин. Каза си, че вече е по-спокойна. По-разумна. Имах много време за размисъл, докато пътувах с колата до Пенсилвания и обратно. Трябва да успокоим темпото, да огледаме нещата в дълбочина. Щом беше спокойна, защо не спираше да си играе с копчетата на блейзера, защо въртеше пръстените си? Също като с тази къща, бързо продължи тя. Завършил си една стая и тя е красива, прекрасна е. Но не си започнал проекта без цялостен план за всичко останало. Смятам, че интимната връзка трябва да бъде също тъй добре премислена, както и обновяването на една къща. Съгласен съм. Добре. Тя пое дълбоко въздух, сетне го изпусна. Значи ще направим няколко крачки назад, за да имаме по-ясен поглед върху нещата. Ръката й все още трепереше, когато посегна за пълтото си. Това е разумен и отговорен начин на действие. Да. Той остави бирата си. Риган. Тя сграбчи пълтото си като спасителен пояс. Да. Остани. Пръстите й се вцепениха. Дъхът й секна. Помислих си, че никога няма да го кажеш. С нервен смях тя се хвърли в прегръдките му. Шеста глава. Това е лудост. Останала без дъх, тя зарови пръсти в косата му и впи устни в неговите. Цялото й същество се устреми към тази целувка, към топлината, към опасността, към обещанието. Нямах намерение да правя това. Всичко е наред. Той обсипа с целувки лицето й. Аз ще го направя. Премислих всичко. Краката й се подкосиха и тя безпомощно се усмихна. Наистина. Всичко, което току-що казах, беше съвсем разумно. Това е само химия. Повърхностно физически привличане. Да. Той рязко смъкна блейзера от раменете й, залови в капа на ръцете й, притисна тялото си към нея. Усети как дъхът изсекна и кръвта му се възпламени. Потръпна от възбуда, срещнал огромните и оплашени очи. Престани да мислиш. Усмивка разтегли устните му, когато притисна тялото й още по-плътно към своето. Видя как очите й проблеснаха, дочу дрезгавия и стон, когато устните му докоснаха нейните. Обсипа с целувки шията й. Кожата й бе нежна, така ароматна, както си бе представил. И той й се наслади до край. Ръцете й се впиха в хълбуците му, тя отметна глава, докато тялото й изгаряше от обзелото я желание, принуждаваше я да стене дрезгаво. Мъжът рязко освободи ръцете й. Сетне силните му груби длани се плъзнаха под пуловера й, за да извайват и да притежават. Плът и дентела, тръпнеща кожа. Откри всичко, каквото желаеше и поиска още. Устните му продължаваха неумолимото си нашествие, докато пръстите му сладостно измъчваха кожата й, а кожата й пък измъчваше него. Той умело плъзна панталона и надолу по бедрата.
Ръката му погали плоския корем, докосна нова дантела. Усети как тялото й силно се притисна към неговото, зъбите и алчно хапеха шията му. Можеше да я обладае още сега, бързо и страстно. Щеше да освободи ужасното напрежение, което го изгаряше отвътре. Но той искаше повече. Изхлузи пуловера през главата й, захвърли го и обхвана гърдите й. Дантелата бе изящна и гладка, а плътта вече тръпнеше от желание. Рейв безмилостно овладя пулсиращата в тялото му нужда и се взря в лицето на младата жена, докато грубите му палци нежно погалиха зърната на гърдите й. Точно така си те представях. Зная. Устните му отново се извиха в усмивка, очите му не се отделиха от нейните, когато свали тънката презрамка от рамото й. Не ми се вярва да си успяла да си представиш какво смятам да направя с теб. Едва ли би могла. Така че ще ти покажа. Не откъсна поглед от нея, докато пръстите му умело разкопчаха бельото й. И зърна как прекрасните и сини очи потъмняха от бурята, която бе предизвикал в нея. И я усети как забушува и в двамата. Дъхът му опари шията й, когато мъжът отметна тялото й назад и жадните му устни се плъзнаха по кожата й. Тя зарови пръсти в косата му, плъзна ги по раменете в отчаян опит да свали ризата му. Зъбите му се забиваха в плътта й, болката бе сладка и опияняваща. Езикът му я измъчваше, събуждаше силни и неудържими желания. Тя диво се вкопчи в него. Макар да почувства, че пада, разкъса ризата му. Усети как гърбът й опря в спалния чувал и изви тяло към неговото. Най-сетне успя да свали ризата му и изруга открила нова преграда помежду им. Искаше плът, копнееше за нея с безумна алчност. В мига, в който захвърли фланелката, зъбите й се впиха в рамото му. Докосни ме. Думите бяха изречени с дрезгав шепот. Искам да почувствам ръцете ти по тялото си. Усети ги навсякъде. Заобикалящият я свят се превърна в примитивно място, опасно вълнуващо, изпълнено с неописуеми усещания. Всяка груба нетърпелива ласка я караше да тръпне от разтърсващите я вълни на удоволствие, докато тялото й се превърна в нажежена до бяло плът. До нея огънят хвърляше съскащи въглени към паравана. В нея пламъците поглъщаха и изгаряха. Едва виждаше през мъглата, спуснала се пред очите й. Тъмната коса, яростния поглед, мускулите, по които танцуваше светлината от огъня. Стонът й на протест, когато устните му се отделиха от нейните, се превърна в вик на удоволствие, когато ги усети по шията си, по гърдите, по корема. Мъжът се отдръпна назад и заслепена от желание, тя се изви към него, устните й жадно се впиха в плътта му. Рейв свали ботушите и яростно изруга, загубил контрол над себе си. Прекрасното й тяло се плъзгаше по неговото, ръцете й. Тези тънки изящни ръце. Бе обвила около него стройните си дълги крака. Искаше да усети голото и тяло да се извива под неговото. Искаше да я чуе как вика името му и да наблюдава тръпките на удоволствие, отразени в очите й. Рязко изхлузи панталона по краката й, с едно движение разкъса дантелата. Стонът й отекна в стаята, когато я блъсна назад и отново впи устни в пламналата плът. Екстазът я заля като приливна вълна и я остави без дъх. Името му се отрони от устните й със стон. И тръпнейки, тя жадуваше за още. Той й даде много повече. Но и взе повече. Всеки път, когато Риган си мислеше, че това е краят, би трябвало да е краят, мъжът откриваше нов начин да разпали страстта й. Съществуваше само той, неговият вкус, неговият допир, неговият аромат. Търкаляха се по пода в дивашка битка, ноктите й се забиваха безмилостно в гърба му, устните му се впиваха в нейните. Почти заслепен от възбуда, той сграбчи ръцете й, вплете пръсти в нейните. Помисли си, че собственото му дишане ще разкъса дробовете му. Виждаше единствено лицето й, когато проникна в нея. Стоновете им прозвучаха едновременно. Пънът в камината се разцепи с грохот и разпръсна дъжд от искри. Двамата тръпнеха и не откъсваха погледи един от друг, докато се наслаждаваха на този безкраен момент на сливане. Напрегнал мускули, той се наведе към нея, впи устни в нейните. Телата им бавно подеха всевечния танц на страстта. Риган се събуди, усетила студ. Макар да изглеждаше невъзможно, очевидно бе заспала. Докато опитваше да си спомни къде се намира, осъзна, че лежи по гръб върху хладните твърди дъски на пода, притисната от тежестта на тялото на Рейв. Замаяно се огледа наоколо. По някакъв начин се бяха отдалечили от огъня. Събуди ли се? Сънено попита Рейв. Така мисля. Тя пое дълбоко въздух. Не съм съвсем сигурна. Той отмести глава и плъзна устни по гърдите й. Изтощеното й тяло потръпна в отговор. Като че ли все пак съм будна, рече. Кожата ти е студена. Той я премести на спалния чувал. По-добре ли си? Да. Риган дръпна крайчето на чувала към брадичката си.
Никога през живота си не се бе разкривала тъй изцяло, телом и духом, пред друг човек. Сигурно съм задрямала. Само за няколко минути, усмихна и се той. Чувстваше се така, сякаш бе изкачил планина. И можеше да изкачи още 10. Ще сложа нова цепеница в огъня. Без да изпитва неудобство от голотата си, мъжът се изправи и приближи до съндъчето с дърва. Дръскотините по раменете му накараха Риган да зяпне от изумление. Тя ли бе направила това? Тя всъщност. Боже мой! Аз трябва да тръгвам. Каси ще се тревожи. Рейв придърпа обратно паравана пред камината. Без да каже нищо, посегна към платнената чанта до съндъчето с дърва и извади клетъчен телефон. Обади се. Аз не знаех, че имаш телефон. При работа като моята той е инструмент. Подаде и го и седна до нея. Обади се, повтори. И остани. Беше сигурна, че има хиляди причини, поради които трябва да си тръгне. Но набра собствения си номер, без да откъсва поглед от Рейв, докато слушаше сигнала. Каси, Риган се обажда. Да, всичко е наред. Сняг ли? Объркана, тя отметна косата от лицето си и погледна през прозореца. О, да, наистина вали силно. Точно за това ти се обаждам. Аз започнах нещо. И ми се струва, че... Гласът ти заглъхна, щом Рейв измъкна крайчето на спалния чувал от ръката и плъзна пръсти по гърдите й. Какво? Тя преглътна, сетне с мъка потисна стона си. Устните му бяха заместили пръстите. Риган безпомощно се отпусна по гръб. Пенсилвания ли? Промърмори. Не, не се съм в Пенсилвания. Рейв измъкна телефона от отмалелите й пръсти. Тя е с мен. И ще остане при мен. Сериозно? Ще ти се обади утре. Точно така. Той изключи телефона и го остави. Каси каза, че е натрупало повече от половин метър, улиците са непроходими и е най-добре да останеш тук. О! Тя затвори очи и протегна ръце. Много разумно. Свещите се бяха стопили и огънят се бе превърнал в жрава, когато Риган се събуди. Къщата бе тъй застинала, тъй притихнала, че младата жена долавяше ударите на сърцето си. Стаята тънеше в мрак и сенки, но наоколо цареше странно спокойствие. Може би духовете спят, помисли си Риган. А може би присъствието им вече не я тревожеше, защото Рейв спеше до нея. Тя извърна глава и се взря в лицето му на гаснещата светлина на огъня. Заспал или не, помисли си, нямаше вид на невинно малко момченце. Силата, безразсъдното влечение към насилие, бяха отпечатани на лицето му. Знаеше, че той може да бъде нежен, загрижен. Бе го видяла в начина, по който мъжът се отнасяше към Каси. Но като любовник бе изискващ, безмилостен и груб. И за първи път през живота си Риган се бе държала по същия начин. Сега, когато тишината я покриваше като меко одеяло, осъзна, че е трудно да повярва, че е направила всичко това, че му беше позволила, дори бе желала, той да стори всичко това с нея. Тялото я болеше от натъртванията и тя се зачуди дали на дневната светлина ще тръпне при спомена как ги бе получила. Как се бе извивала, гърчила и купняла за още подласките на големите му груби ръце. Нещо повече, как бе използвала своите собствени. За това как искаше да ги използва сега, шокирано осъзна тя. Риган въздъхна и се измъкна изпод ръката на мъжа. Колкото може по-тихо навлече фланелената му риза, закопчая и се отправи към кухнята. Чаша студена вода, помисли си. Няколко секунди, за да прецени ситуацията. Напълни си една чаша от чешмата. Щом очите й привикнаха, се загледа в снежинките, сипещи се отвън. Не съжаляваше. Това би било глупаво. Съдбата бе изправила на пътя и невероятен любовник. Мъж, какъвто малко жени срещаха. Тя трябваше да бъде доволна от физическото вълнение. Можеше и щеше да предотврати всякакви усложнения. Той бе казал, че и двамата са зрели хора. Че и двамата знаят какво искат. Когато къщата бъдеше завършена, той вероятно щеше да стане неспокоен и да се премести другаде. Междувременно щяха да се наслаждават един на друг. А когато всичко свършеше, щеше да приключи с взаимно разбиране и надяваше се, взаимна привързаност. Вероятно би било разумно да обсъдят очакванията си от тази връзка, преди отношенията им да са се задълбочили. Но самата мисъл да ги изрази гласно, и причиняваше болка. Рейф я наблюдаваше от прага на стаята. Бе се облегнала леко на плота, втренчена в прозореца. Лицето й се отразяваше в стъклото. Ризата му леко докосваше бедрата й. Износен плат до нежна бледа кожа. Хрумна му, че никога през живота си не е зървал по-красива гледка. Имаше да й казва толкова много, умееше да говори. Но осъзна, че този път няма какво да каже, не намираше думи, с които да изрази колко много държи на нея.
затова избра лесни, обикновени фрази и потисна болката, която пронизваше сърцето му, само като наблюдаваше младата жена. Харесва ми роклята ти, скъпа. Тя подскочи, едва не изпусна чашата, преди да се обърне. Той бе навлякал джинсите си, но не си бе дал труд да ги закопчее. Ухили се и се облегна на рамката на вратата. Беше ми под ръка, отвърна Риган в същия тон. Тази стара риза никога не е изглеждала толкова добре. Неспокойна ли си? Бях жадна. Но остави чашата, отпила само глътка. Мисля, че тишината ме събуди. Не ти ли се струва странно, че е толкова тихо? Снегът винаги носи тишина. Не, имам предвид къщата. Изглежда по-различна. Някак успокоена. Дори мъртвите войници и нещастните жени трябва да спят понякога. Той прекоси стаята, взе чашата и отпи от водата. Вече се съмва, промърмори. С братята ми прекарахме една нощ тук, когато бяхме деца. Май вече ти разказвах за това. Джаред дрънчал с вериги. Разказвали сте си истории за духове и сте пушили откраднати цигари. Точно така. Тогава също влязох в тази стая. Беше точно по това време, но беше късно лято. Всичко беше потънало в зеленина, а гората беше толкова гъста, че те караше да се чудиш какво ли има в нея. Над земята плуваше мъгла, която напомняше река. Беше толкова красиво и ми се стори. Той внезапно млъкна и свира мене. Не. Риган сложи ръка на рамото му. Кажи ми. Стори ми се, че чувам барабани. Биеха бавно както когато лагерът се вдига, за да се приготви за битка. Долавях мириса на страх, вълнение, ужас. Стори ми се, че чувам как къщата около мен се събужда, долавях шепот и скърцане. Бях ужасен, парализиран. Ако можех да помръдна, щях веднага да офейкам. Момчета щяха да ми се подиграват години наред, но щях да избягам като заек, ако краката ми не бяха вцепенени. Бил си малко момче. Ти никога не си била момче, така че не разбираш как това влошаваше нещата десетократно. Бях изкарал нощта, бях се измъкнал достойно. И ето че бе дошло утрото, сънваше се, аз стоях тук и зъбите ми тракаха. Когато всичко премина, просто останах загледан навън през този прозорец. И си казах, че никоя къща няма да ме надвие. Нищо няма да ме надвие. Ще притежавам тази къща, преди да ме довърши. Той се усмихна и остави чашата. Не зная колко пъти се връщах тук сам след случилото се. Чаках нещо да се случи, желаях да се случи, за да мога да се изправя срещу него. Промъквах се във всички стаи по едно или друго време. Чувах разни неща, виждах ги, усещах ги. През нощта, когато напуснах града, си дадох дума, че ще се върна. Сега я притежаваш, тихо каза Риган. Да. Леко смутен, той сведе поглед към нея. Но никога не съм разказвал всичко това. Тогава и аз няма да кажа на никого. Тя нежно погали бузата му. Каквито и да са причините, ти правиш нещо много важно. Тази къща е била занемарена прекалено дълго. Беше ли изплашена, докато стоеше тук, загледана през прозореца? Не. Поне не от къщата. От мен ли? Повдигна вежда той. Да. Страхувам се от теб. Закачливият пламък в очите му угасна. Бях груб с теб, рече предпазливо. Нямам предвид това. Тя се извърна. По навик сложи чайника на газовия котлон и го запали. Никога през живота си не съм се държала така, както се държах с теб с нощи. Напълно бях загубила контрол. Изпитвах такава нужда. Малко съм изненадана, като си спомня и. Тя въздъхна и потърси филтър за фунията. Изненадана ли си? Или съжаляваш? Не, не съжалявам, Рейв. Тя си наложи да се обърне и да срещне погледа му. Не съжалявам ни най-малко. Малко съм смутена, защото сега зная точно какво си в състояние да сториш с мен. Знаех, че да правя любов с теб ще бъде вълнуващо. Но нямах представа, че ще бъде толкова разтърсващо. При теб нищо не е подредено и предсказуемо. Аз предпочитам нещата да са такива. Желая те сега. Това би трябвало да е предсказуемо. Сърцето ми подскача, успя да изрече тя, когато говориш по този начин. Но аз наистина имам нуждата нещата да бъдат подредени. Тя отвори кутийката с кафе и прецизно отмери лъжичките. Предполагам, че работниците ще пристигнат след около час. Може би това не е най-подходящият момент да изясним нещата. Днес никой няма да дойде. Навън вече е натрупал повече от половин метър сняг, и то върху онзи, който вече бе навалял. О! Ръката й трепна и разля кафе върху котлона. Откъснати сме от света за известно време, скъпа. Можеш да говориш колкото си искаш. Добре. Тя прочисти гърло и отново се обърна към него. Просто смятам, че е най-добре, ако и двамата си дадем ясна сметка за нещата. Какви неща?
нещата. Тя внезапно млъкна, ядосана на себе си, задето се поколеба. Нещата, които останаха неизяснени с нощи. Че това, което става помежду ни, е взаимно удовлетворяваща ни, чисто физическа връзка, неангажираща, без обещания, без усложнения. Да. Тя кимна облегчено. Именно. Изненаден от собственото си раздразнение заради нейното хладно описание на отношенията им, което би трябвало да отразява и неговите желания, той прокара пръсти през косата си. Съвсем ясно и подредено. Но ако това означава, че възнамеряваш да се срещаш с някой друг, нещата съвсем ще се объркат, като го струша на две. О, от всички нелепици! И ще му прережа. Престани. Тя въздъхна тежко. Нямам намерение да се срещам с друг, докато трае връзката ни, но ако... По-разумно ще е да спреш до тук, тихо я прекъсна той. Нека кажем, че имаме взаимно удовлетворяваща ни и необикновена чисто физическа връзка. Така харесва ли ти? Вече по-успокоена, тя се извърна да налее врялата вода през филтъра. Да, мога да се съглася с това. Ти си невероятна, Риган. Искаш ли договора в 3 екземпляра? Просто искам да съм сигурна, че очакванията ни за тази връзка са едни и същи. Тя се съсредоточи върху водата, не биваше да налее твърде много, нито пък прекалено малко. Нямахме много време да се опознаем. Сега сме любовници. Не искам да останеш с впечатлението, че търся нещо повече от това. А ако аз търся нещо повече? Тя стисна толкова силно дръжката на чайника, че пръстите й побеляха. Търсиш ли? Рейф извърна поглед към прозореца и бавно си пещи ясен сняг. Не. Младата жена затвори очи и си каза, че е изпитала облегчение при отговора му. Само облегчение. Е, тогава няма проблеми. Не, всичко е супер. Гласът му бе хладен и отчужден като нейният. Не искаш романтична връзка, спестяваш ми главоболията. Не искаш обещания, не се налага да лъжа. Желаем се в леглото. Той взе две чаши. Това прави нещата съвсем прости. Искам те в леглото. Доволна от небрежния си тон, тя взе чашите от ръцете му. Но ако не те харесвах такъв, какъвто си, нямаше да стигнем до там. Желала съм и други мъже. С измамно спокоен жест той прибра косата за духото й. Сега се опитваш да ме ядосаш. Фактът, че той не забелязваше колко е трудно да се държи свободно и непринудено, и помагаше неимоверно. Но колкото и странно да беше, когато беше с Рейв това свободно държание и се струваше съвсем естествено. Опитах се да ти направя комплимент. Нямаше да дойда с нощи с надеждата да те заваря тук, ако не държах на теб. Ти дойде да оставиш свещниците. Ти си идиот. Развеселена, тя наля кафето. Нямаше представа, че сексуалната откровеност може да бъде приятна. Не си се хванал на това, нали? Заинтригуван, той пое чашата си. Напротив, хванах се. Риган отпи и се усмихна. Наивник. Може би не харесвам подлите агресивни жени. Напротив, харесваш ги. Всъщност, надяваш се да те прелъстя още сега. Така ли мислиш? Сигурна съм. Но първо искам да си изпия кафето. Рейв проследи как тя отпи нова малка глътка. Може би си искам ризата обратно. Не си ме питала дали можеш да я вземеш назаем. Добре. Тя отвори копчетата с една ръка. Вземи я. Мъжът взе кафето от ръката и остави двете чаши на плота. Усмивката й го накара да я грабне на ръце. Риган се разсмя и захапа ухото му, когато я понесе обратно по коридора. Входната врата рязко се отвори, вътре нахлу студ, сняг и едра бяла фигура. Шейн свали шапката си и се отръска като куче. Здрасти. Той тръшна вратата с крак. Колата ти е затрупана до прозорците, Риган. О! С треперещи ръце, тя се загърна в ризата и опита да наподоби нехайния му тон. Навалял е много сняг. Повече от половин метър. Шейн невъзмутимо се ухили на брат си. Реших, че ще имаш нужда някой да те изрови. Как ти се струва, дали искам да ме спасиш? Възмутен, Рейв влезе в приемната и сложи Риган на канапето. Не мърдай от тук. Рейв. Безуспешно се опита да прикрие краката с ризата. За Бога! Стой тук, повтори той и пое обратно към преддверието. Кафе ли подушвам? Разговорливо попита Шейн. Бих пинал с удоволствие. Не виждам защо да не ти счупя врата. Шейн свали ръкавиците си и духна към измръзналите си пръсти. Защото съм дошъл с колата чак до тук в бурята, за да спася своя брат. Наведе се напред, но не успя да надникне в приемната. Има страхотни крака. Къде би искал да умреш? Просто отбелязвам. Усмивката му грейна и на бузите му затрептяха тръпчинките на Макейт. Ей, кой да знае?
Реших, че си затрупан тук без никакво превозно средство. Сам. А като видях колата на Риган, си помислих, че може да има нужда някой да я откара в града. Изпълнен с надежда, той отново се приведе напред. Може би трябва да попитам нея. Още една стъпка и няма да открия трупа ти до пролетта. Ако победя аз, може ли да я получа? Като видя как брат му се озъби, Шейн избухна в смях. Не ме удряй. Премръзнал съм. Ще се счупя. Без да спира да сипе заплахи, Рейв сграбчи Шейн за яката и го повлече по коридора. Гледай пред себе си, Макейт. В кухнята той намери термос и го напълни с кафе. А сега се разкарай. Тръгвам. Но Шейн отпи направо от термоса. Вятърът е ужасен. Кафето го постопли и той отпи отново. Виж какво, нямах намерение да се натрапвам в любовното ви гнезденце, започна, сетне внезапно млъкна, срещна яростния поглед на Рейв. Ей, сериозно ли си хлътнал по нея? Не е твоя работа. Шейн подсвирна и сложи капачката на термоса. Ти винаги си бил моя работа. Риган е истинска дама. Говоря сериозно. Е, и? Нищо. Леко смутен, Шейн пристъпи от крак на крак. Харесвам я, винаги съм я харесвал. Мислех си за. Осъзнал, че е поел в неправилна посока, той отново навлече ръкавиците си и си подсвирна весело. За какво си мислил? Шейн предпазливо прокара език по зъбите си. Не искаше да загуби някой от тях. Точно това, за което си мислиш. По дяволите, погледни я. Няма начин да не се замислиш. Той бързо избегна и умрука на Рейв. Не съм стигнал по-далеч от мисленето. И нямам намерение да се бия за това, което само съм си мислил. Той протегна ръце в знак на примирие. Искам да кажа, че това е чудесно. Ударил си голямата печалба. Гневът се бе изпарил. Рейв посегна отново към каничката. Спим заедно. Това е всичко. Все от някъде трябва да се започне. Тя е по-различна, Шейн. Не бе успял да го признае пред себе си, но съвсем лесно го стори пред брат си. Все още не ми е съвсем ясно, но наистина е по-различна. Държа много на нея. Рано или късно голямата любов идва при всички. Шейн тупна голото рамо на брат си. Дори при теб. Не съм казал нищо такова, промърмори Рейв. Не е и нужно. Виж какво, ще разчисти алеята, просто за всеки случай. Имате ли храна тук? Да, има достатъчно. Тръгвам тогава. Снеговалежът ще намалее към обяд. Аз трябва да се погрижа за животните, така че ако имаш нужда от нещо, свържи се първо с Девин. Аз може да съм излязъл. Благодаря. Шейн? Той се извърна и стрелна с поглед брат си. Ако надникнеш в приемната на път към вратата, ще се наложи да те убия. Вече огледах добре краката й. Като си подсвиркваше весело, Шейн пое по коридора. До скоро виждане, Риган. Струваше му доста усилия, но не погледна към приемната на път към вратата. В мига, в който я чу да се затръшва, Риган притисна лице към коленете си. Щом пристъпи в приемната, Рейв трепна, зърнал защитната и поза и тресящите се рамене. Виж какво, скъпа, много съжалявам. Трябваше да заключа проклетата врата. Той нежно я потупа по рамото и седна до нея. Шейн не иска да се държи като идиот. Той по рождение си е такъв. Нямаше намерение да те обиди. Не се разстройвай. Тя издаде някакъв нечленоразделен звук и щом вдигна лице, по гузите й се стичаха сълзи. Заливаше се от смях. Можеш ли да си представиш как изглеждахме тримата в преддверието? Тя притисна пръсти към устните си и се залюля. Двамата с теб полуголи, а Шейн като снежния човек от Хималаите. Вижда ти се смешно. Не, вижда ми се истерично смешно. Отмаляла от смях, тя падна в скута му. Братята Макейт. О, господи, в какво се забърках? Възхитен от нея, той я привлече към себе си. Върни ми ризата, скъпа, и ще ти покажа.